That's what I'm working on. So if I played a tune with more tempo, I'll play the same way. I'll play the same way. One, two, one. What is in your mind? The second fourth beat or a big beat? One. Okay, one. Yes. One. That's how I felt it. You felt it that way? Right? Yeah, I felt it. I counted on first. If he plays in two, it's easier. Yeah. But sometimes I'm playing quintuplets, septuplets, nines. So if you organize them as such. I don't think when I'm playing. Yeah. But when I'm practicing, Okay. I have practiced all that. That's how it feels. Questions? Пламен Карадонев, може би някакъв въпрос към Пламен. След като той започна тук музикалното училище с акордеон. Джазовите концерти 2003-2009. Some questions to Pламен, just Please. yeah, because he's може да видите по-начин. Защо Бостон? Защото тогава в Бостон не по-често става да бъде. Много се радвам да бъде много често. Аз имам един въпрос. Така познавайки ситуацията в музикалното училище и учениците там, ми е интересно, докато сте учили акордеон, как се съотнасяте вашите учители към джаза и специално учителя по специален предмет? Какво му е било отношението за това да свири по джаз? Защото, нали, класическа музика се учили музикално. Моят учител по специален предмет беше много свободен. И за него това не беше проблем. Разбира се, трябваше да се свири материал, който трябваше за училище. Той специално беше много отворен към това
идея да свиря това, което искам. Даже аз бях почнал да свиря вече на пиано. И мен това беше добре, че аз правя това, което исках тогава да правя. Не ми е спирал по никакъв начин. Против, пускаше ми записи на джазови акордеонисти и така нататък. Просто да ми помогне това, което ми беше интересно. Но имаше и други учители, които се отнасят по-скептично за това. Общото популярното мнение по това време за джаза беше, не на всички, разбира се, но част учителите, че това е по-лека музика. Свързано по-скоро с популярната музика. Което, разбира се, има и такива стилове джаз, но може би не бяха дълбочината ясно какво е джаза наистина. Може би. Просто защото не са имали опит да слушат и да се занимават с това. Но, в крайна сметка, аз смятам, че това, което ти помага в развитието, ти помага, това, което не ти помага, някъде ти дава перспектива и какво вярваш и какво правиш. Тоест пак добре. We are talking about the situation in the local music school and how do the teachers appreciate jazz because they teach mainly classical music there. And maybe also comparing to the USA, for example, in a normal secondary music school, do they also teach improvisation and composition along with the classics? When I went to college, they used to throw me out of practice room for practicing jazz. They said, let people serious about music practice. So, but now the world has changed, only because they realize that jazz education is big money. So, now all these schools want to become jazz schools. They can make money teaching jazz to all these people who, when they get out of school, won't be able to find a gig. So, but it'd be great if they taught improvisation in junior high school. They do in the town I'm from. They have a great music program. But that's not typical. Yeah, almost each school is different, right? Yeah. Every school has its own government and Когато беше най-трудно в Америка, какво си се сблъсквал, което не ти дава мир до време? Има ли си трудни моменти? Да, всеки има трудни моменти. Maybe just to translate for Jerry to know what's going on, the question was what was the hardest thing in the USA for him? For both? Well, I'm from a different perspective because I'm a new immigrant, you know, but трудностите, за съжаление, с отиването в Америка са парични и други всякакви основи, особено в началото. И за съжаление, всички тези трудности някакси влачат след себе си други трудности. И се получава една верижна реакция, че ти вписваш и да се пребориш с тези трудности. Те и други постоянно, както навсякъде в живота, но може би е особено трудно, когато отидеш на чуждо место. И всички ти е непознато и се опитваш да оцелееш. Така че, да, проблемът в началото е било най-трудно, но има трудности от всякакъв характер, както знаеш.
музикант, живее в Австрия и в тази връзка искам да попитам, виждаш ли ти от другата гледна точка от Америка бъдещето на музиката също в някаква синтетичност на жанровете, какъвто пример е този фестивал? Нали, оперна с джаз. Понеже посоката в Австрия, както наблюдаваме, е вече сливане дори на съвременна музика, айде с фолклор, това се е нормално, но дори и с опера, дори и с джаз. Защото колегите си позволяват всякакви досег към всякакви партитури. Ами да, в момента определено в света на музиката има стотици, може би, не знам, страшно много стилове, които се раждат всеки ден. Моето мнение като музикант е, че когато човек прави фюжн, аз ще го нарека друго фюжн, това е смесен между стилове, трябва по някакъв начин да има някакъв зародиш, да има нещо, което е органично, естествено, което се случва. Тоест, трябва да е свързано с този, който го прави, композитор или изпълнител. Значи, аз примерно не мога сега да почна да правя техна музика с индийски фолклор, защото нямам нищо общо с може би с индийски фолклор, малко, някъде, но даваме пример. Музиката, която на мен е интересна, е симбиоза, е класическа музика с джаз, тъй като съм израснал в Сирия и класическа музика, или фолклорна, балканска фолклорна музика с джаз, което е много грубо да кажа с джаз, по-скоро с някои от импровизационните и хармоничните средства, които използват джаза, но аз не бих подходил, смесвайки традиционен джаз с класическа музика или традиционен джаз с фолклорна музика. Опитвам се да използвам елементите на стиловете по начин, по който те се пресичат и наистина могат да се получи някаква органична смесица, без да става кич или... Точно така, това беше и моят голям проблем в началото, когато Венци ме покани да напише. Къде е границата да съчетаем опера с джаз или без да нарушим идентичността на... Вкуса е граница. Ами вкуса също така, ако начинът, по който аз бих подходил е бих погледнал в историята, как се пресича жанровете. Това би ми дало пример. Както имам теми от опери, които са аранжирани, както основно биване и Кролите Вест. Просто може да даде пример как нещо може да стане. В съвременната музика 21 век вече това е просто на лична преценка и вкус. Maybe Jerry, we were talking about fusion between styles. What do you think about, I mean, not in this sense, we know fusion, but combining, different styles in general? Because I always have heard you playing, jazz, What do you feel about it? And we were talking about fusion in more general sense, like combining classical music with... I think it's great. Have you done it? Yeah, I think it's wonderful. Nectarines. You know what a nectarine is? Yeah. It's not a peach. Yeah, it's not a peach, it's not a plum, it's a grapefruit. Usually it's the same. Apples and oranges, in other words, apples and oranges. Yeah. Some version. Yeah. Well, I wonder, they can't do apples and oranges, can they? Maybe if they could, it'd be great. If they're fresh. Да, също ако погледнем по-назад, 19-20 век, много композитори вече са използвали
можем да задействаме много от тяхната мелодия и хармония за джаз. Както аз съм аранжирал тема от Хиндемит, Чайковски, Дебюси, просто това са мелодии и хармонии, които са много близки. Sometimes, to me, it doesn't mix. Like, you know, you can't get a symphony to play swing music. What? You know, it's like combining vodka and whiskey. It just doesn't work. Although, you can give it a try. And today you might like it. You know like it. Един въпрос. Кое от собственият ти стил може да кажеш, че като някаква национална черта, която си изградил докато си бил в България още, ти е останал после в Щатите също да стила и по някакъв начин е било в някаква националност. Но преди дали е било някаква фолклорна музика или класическа българска музика. Какво си отнесъл със себе си в стила си и после е правил впечатление? Мисля, че свирането на народна музика, когато като ученик и малко, остави в мен много ритмически, много ритм, който и ритмичната свобода, която използвам в джаза. Значи всички нещата, които тя демонстрират, свирайки свободно развитие на различни фрази. За мен това е нещо, което аз също мога да правя с китара, да използвам различни равноделни ритми върху равноделни ритми. Нещо, което смятам, че е ценно за мен, което формира стила ми и влиянието на всичките също. Мотивите на фолклора. Не толкова упражненията. Защото виждам, че много от младите музиканти и мои представители също използват фолклорни теми и като че ли акцентират върху украшенията на фолклора. За мен акцента върху мотивите на фолклора, не толкова върху украшенията, предполагайки мотивите, които фолклора. Въпрос? I have a question. What do you think about the relationship between the artist and the audience? How important is it for the player? And how far he should follow the audience? Or Everybody has a different opinion. Everybody has a different way of doing it. what about your section? There is no audience. Zen and the art are archery. If they like it, great. I'm doing the best I can. If they don't like it, I'm sorry, but I would be bullshitting if I try to play something that I didn't think was good. I'm playing what I think is good. If I played anything different, then I would be disingenuous. I would be not honest. So, of course, we like it when the audience likes what we play. I would be lying if I said I didn't. But, you know, everybody's eating dinner, okay, or maybe I'll play a little softer and I'll chill out, but if I'm playing a real jazz concert, that's what they hired me to do. They want me to play something that I think is real. So I do the best I can.
Otherwise, why play jazz? Play some popular music, make some real money. I think it's time to evaluate this. Mr. Jerry Bergonzi, Moment Carpenter. Special thanks to this young man who asked all those questions.